Има ли нещо, което, примерно, ти от твоя опит би могла да ни кажеш? Примерно, клиентите най-много избират бялото, черното или какво сега е като тенденция? Това, което не могат да си намерят на друго място, освен при техническия камък, е чисто белия камък. Ето защо има много лесно решение при бяла кухня, което е в момента тенденция. Друго нещо, което за мен е голямо преимущество и клиента винаги казва вау, е обработка на техническия камък около мивката, така че да има вграден отседник върху самия камък. Да, тук не е така, но може да бъде направено така, както казваш, и много често се използва това и домакините все повече го желаят. Точно така. Другото, което обаче можем да покажем, е всъщност една мивка от камък, която е обработена и слепена под 45 градуса, така че да няма никаква фуга между камъка и мивката, което позволява лесна поддръжка и липса на хигиенно. Хигиенно е много по-добре. Да, хигиенично. И не се виждат и фугичките, така че седи много красиво.